днеска ни е дошъл на гости някой. Кой става хора? Аз съм Златко Георгиев, абонирайте се. Аз съм Иван Николов. Почваме да играем една игра. Абонирайте се за канала, дайте палец. И чукнете камбанката, за да получавате известие, когато качва ново видео и да споделите видеото. Как си се писал в това? Кое? В YouTube. Златко Георгиев. Аз съм се писал на Иван Николов, така че... Праскайте мощно. Праскайте мощно, да може да ви, като качваме клипчета, да ви излизат известия. Ще играме на някаква писта, така. Не знам каква си. Много мрази, като се бутат. То се усилва само, бе. What a shock! Абе, просто човек не става. И за десерт ще играем FC Mobile. Не, утре ще играем FC Mobile. Минахме ги всичките. Иван Николов е първи. Мале какъв дрифт направи. И напишете долу в коментарите дали ви е любима тази игра или не. Пускаме хора. Няма да се излана. Виждате ли как се вдига само? После ще даваме на Златко Георгиев. Нали така? Да. И се абонирайте за мен и ми чукнете камбанката, да получавате известие, когато качвам много видео. Малко жили в колата. И да споделите видеото на Иван Николов и да коментирате. Али то направо излетя? Да. А ти кой си всъщност? Ето този. 67 номер. Ето те 67. Али! Мале! Ти маеш спукана ти е гумата? Не. И други ден ще играем на Free Fire и утре ще играем FC Mobile. Ама ще е в моя канал утре. И всъщност хора, присъединете се в клуба на Иван Николов, ако ви харесва. Пукана ти е гумата, май. Ето 67 минути. Ти ги подмина всички. Да, бе. Майко! Майко! Мали, изяжда се за едно състезание, бе, да еба. Какво станала? Брат, какво става? Просто тук не искам да отнем. Видя ли тази кола как гръмна? Да.
Не знам кои коли ще гръмнат, но си пожелавам да спечелиш, виждаш ми носи гумата. Но задната ти гума е спукана и излиза огън. Спукана. Сега ще го поминеш този тапак. Само за едно състезание се заяждат. И след малко ще приключим с това видео, защото няма да ни стигне. А сега колко минути? Я пробвай? Не знам. 5 минути. 5 минути 30. Не, вече 5 минути 53. Вече е 6-та минута. След малко трябва да приключим с това видео, защото ще бъде време. Нали ме, Иван? Сега кой час сме? Имаме трети час. Сега имаме човек и природа. Не. Имаме. Още 2 часа и приключваме. И трябва да ходим да пием вода. Ще умериш на началото. Ти не има вода? Да. Не дай ми да пия. Сега хора ще са ми братовчери. Айде. Хората сме братовчери. Ти играй докъде. Сега Златко Георгиев ще играе малко. Хора, какво става? Дай, аз ще те измъкна. Чакай. Тук няма да караш, че не може. Само те тук ще караш. Всъщност хора, тази кола пуши. What the fuck? Гръмнаха коли. Колата се запали. Какво ще правим? Тази кола се запали. Стана малко по-бързо. От тегача се щупи, хора. Чао, хора, бие звънеца. Айде, хора, чао.